Ето с камък, твой ли? Не е моето с камък. Той на един полицай. Стикер на полицайите. Стикер. Ще почна да лета, бе. Много пострави на каската. Кръчъка. Помниш ли носорога? Да. Кой човек? Можеш ли да го повториш това? Опитай поне. Не знам, бе. Автобуса как казваш? На гарата. Я го кажи това. Автобуса? Автобуса пак на гарата. Чакай. Кой ти прави прическата? Аз. На косата? И на косата. А на брадата? И на брадата. Ти май много обичаш кафе. Много обичам, много пия. Защо? Може да спиш? Не се спи. Ти къде спиш? Тука. Къде? Тука, бе. Слушам. Лосърни. Келминър. Как? Кемил. Много яки гъщета имаш. Мерси. Камуфлаж? Камуфлаж. Може да залегнеш на Да, картечница. да. Войник бил ли си? Не. Тир. Я пактер? Тир. Пактер? Тир. И после какво ги правиш? Как да? Заповядайте. Жив и здрав. Мерси. И късмет за напред. Стотинки, до година бензиностанция. По-до година мобифон. За Кефи едно лева кафе как ще ги направиш, брои? май. Колко Ще пари има ли са, кафе? Наско? Шими. Ще има. Ама да ми прекариш с кафето, че си бал майката. Кажи колко пари са. Не да знам. Знаеш какво? Тук... Жив и здрав. Дай ми на сигара само. Викам, какво търсите тук заедно с този човек, бе? Вика, нищо, вика. Ако те фане момчета, ще видиш ти какво будеш идиш. Сплашен бе, той си му казал, не дей така, бе, колко пари му даваш 1 лев, а как ще 1 лев, бе, аз ела тука. Но, къде е Стефан, вика, човек един път му каза, не дей така, то ми взима ляп, ядене, не знам какво ми взима. После с колата идва, той пак бандит става. Тъмното, качил се на мотора, влезал на пазара, ама аз не съм го видял. То дойде при мен, иска да ми удари, ела тука, бе. Ама отзад беше това меверето, ела тука. Ако те видя около, тук иска да си беси, взимал и на въжи, кодал на блока, обаче приятел казал на жена си, това е да купуваш хляб. Така ли? Аз ще хода на хляб. Ти къде ще ходиш на майната си? Ама полицайите му казаха един път, ако те видя и този тук, и тебе, ако те видя, и един път казаха, два пъти казаха, той пак тук седат, не си тръгват. Не са плашани. Лоша работа. Аз му казах, ако ти фане момчетата, на мене нищо не ми трябваше, викам. Коми си, ако ти фане този вечер момчетата, прави си сметката. Ще ти скатават както трябва, викам. Ако те фанат около, викам. Хубаво си му каза. А какво става на морето? Хода и там ходи, после търса ми го, няма го. Взимал си това Йоргана, си тръгнал. Тръгва си където искат, си тръгва и че не ми трябва да е тук повече. Ако те видя тук около, ще видиш ти. Ама ще видиш, кой ще видя? Че знае главата ми. Ако те фане момчета, да ще видиш какъв бой ще идеш тук. Къде ще зимнеш? Ще ти лъга, един път ще те лъгам. Ако те фане тук, къде ще зимнеш? Ама ще зимнеш, ще избяга той. Къде ще избягаш? Фанал колата, си тръгва и си. Тебе на меверето, който ти казал, трябва да спомниш думата. Ако не спомниш думата, Много добре го обясни. Да, един път, два пъти. Всичко разбрахме! Сега По-ясно не можеше да бъде. Да. Пуши. Кой ще пуши? Не знам, взимал въжето да се беси. От това вика на жена си каза, това е ляп да купуваш. Къде ще купуваш ляп? Видях, тук, викам, мъжа ми иска да се беси. Ако иска този вече да се беси, да взима въжето да се беси, къде ще... Видяхме го там,
таркат си беше, ама сега да вънка ще спи. Ей така на улицата ще спи. Кой ще го събере? Аз един път казах, два пъти казах, Ясно. Ти добре който разбра го историята. вижда, Да, да го прав мрази. си. Да. Аз му Който казах, вижда, да го ако... мрази. Ама ако те фане момчето, ако те фане един път, два пъти, ако те фане бой ще идеш, яката. Къде е Стефан, вика? Абе, какъв Стефан? Лут ли Кажеш си? брадвата, а? Да. После пръчки Братве. слуга на колата. Пръчки слуга на колата. Един път, два пъти. То му казал. Ако стане на детето един нещо, прави си сметката. Ако те фана, да се прави сметката, вика. Да, браво. Ако те видя тук около Добър да живееш. брифинг. Еми, той Еми, е как? бам. Чакай, Иска ли питане, прав си.